съм в някаква приказка. Стига. Трябва да има нещо много голямо Да. за финал. Ето си. Готино. Вижте кое е готино. Ето ще май за финал. Оле, оле, его! Пуф! Виж, преди. Оле, виж колко е човек. Виждам го, бе. Ти вече яко, да. Да, така е, че направо преди. Да още една голяма бум. Сега ще ми напишат името. Да. Точно ти. Ама какво ще напишат? Нокта? Или? Или? Ехе. Или много. Давай! Значи 5 минути. Вече става. 5? Да. Ето е финала. Ето е финала вече. Ето и вече беше финала. Браво. Браво, едно хубаво нещо да има от този град.